Нашата банкова сметка е небесната банкова сметка. Нашата банкова сметка е небесната банкова сметка. Всичко, от което се нуждае светът, Бог е снабдил. Всичко, от което се нуждае светът, Бог е снабдил. Аз ще очаквам и ще се доверя на Бог да го достави чрез мен. Аз ще очаквам и ще се доверя на Бог да го достави чрез мен. Аз очаквам да върша същите дела като Исус. Аз очаквам да върша същите дела като Исус. Аз очаквам да върша по-велики дела. Аз очаквам да върша по-велики дела. Защото Той отиде при Отец. Защото Той отиде при Отец. Истината от Божието Слово е жива в мен. Истината от Божието Слово е жива в мен. Аз съм изпълнен. Аз съм изпълнен. Аз съм жив. Аз съм жив. Неговият живот е в мен. Неговият живот е в мен. Неговият живот тече през мен към другите. Неговият живот тече през мен към другите. Неговият живот носи свобода чрез мен. Неговият живот носи свобода чрез мен. И аз се предавам свободно на всеки нуждаещ се. И аз се предавам свободно на всеки нуждаещ се. Млад или стар. Млад или стар. Мъж или жена. Мъж или жена. Независимо от етническата принадлежност. Независимо от етническата принадлежност. Без разлика. Без разлика. Аз нося свобода навсякъде, където отида в името на Исус. Аз нося свобода навсякъде, където отида в името на Исус. Врагът не може да ме спре. Врагът не може да ме спре. Аз му се противопоставям. Аз му се противопоставям. Защото аз се покорих на Бога. Защото аз се покорих на Бога. И понеже аз се смирих. И понеже аз се смирих. Бог ще ме издигне. Бог ще ме издигне. Аз не гледам към никой човек да ме издигне. Аз не гледам към никой човек да ме издигне. Гледам към Господа. Гледам към Господа. Аз положих живота си. Аз положих живота си. И Бог взе живота ми и го обърна в нещо добро. И Бог взе живота ми и го обърна в нещо добро. В живот, който Той може да използва. Живот, който Той може да използва. За да носи свобода на хората. За да носи свобода на хората. Аз нося слава на Бога, като нося свобода на хората. Аз нося слава на Бога, като нося свобода на хората. В името на Исус, това, което изрекох, е истина. В името на Исус, това, което изрекох, е истина. Истина е в този момент и ще остане истина. Истина е в този момент и ще остане истина. Аз я изрекох и стоя зад нея. Аз я изрекох и стоя зад нея. Изрекох истината от Божието Слово. Изрекох истината от Божието Слово. За нещата, които са вече видими. За нещата, които са вече видими. Отдавам слава на Бога. Отдавам слава на Бога. И за нещата, които още не са видими. И за нещата, които още не са видими. Отдавам слава на Бога. Отдавам слава на Бога. Тези неща, които трябва да се изпълнят в живота ми. Тези неща, които трябва да се изпълнят в живота ми. Аз извиквам съществувание. Аз извиквам съществуване. Аз извиквам с действително съществуване. Аз извиквам действително съществуване. Онова, което не съществува. Онова, което не съществува. Защото говоря с вяра. Защото говоря с вяра. И вярата е тази, която го изпълнява. И вярата е тази, която го изпълнява. Аз нося слава на Бога, като упражнявам вяра. Аз нося слава на Бога, като аз нося радост на Бога и получавам одобрение. Аз нося радост на Бога и получавам одобрение. Защото вървя с вяра. Защото вървя с вяра. Аз вземам щита на вярата. Аз вземам щита на вярата. И стрелите на дявола не могат да ме докоснат. И стрелите на дявола не могат да ме докоснат. Аз угасям всяка стрела. Аз угасям всяка стрела. Чрез моята вяра в Христос Исус. Чрез моята вяра в Христос Исус. Той е казал, че нищо по никакъв начин няма да ми навреди. Че нищо по никакъв начин няма да ми навреди. Аз му се доверявам. Аз му се доверявам. Нищо няма да ми навреди. Нищо няма да ми навреди. Аз съм защитен. Аз съм защитен. Аз съм обгърнат от Духа на Бога. Аз съм обгърнат от Духа на Бога. Божите ангели ме защитават. Божите ангели ме защитават.
обграждат ме, обграждат ме и ме предпазват от врага. И ме предпазват от врага. Нито едно оръжие, скроено против мен, няма да успее. Нито едно оръжие, скроено против мен, няма да успее. Всичко, което се издигне против мен, ще бъде повалено. Всичко, което се издигне против мен, ще бъде повалено. Всеки език, който се повдигне против мен, ще се посрами. Всеки език, който се издигне против мен, ще се посрами. Защото аз съм Божие дете. Защото аз съм Божие дете. Аз имам това, което Той има. Аз имам това, което Той има. Бог благоволи да ми даде царството. Бог благоволи да ми даде царството. И аз получавам това царство. И аз получавам това царство. Правда, мир и радост в Святия Дух. Правда, мир и радост в Святия Дух. Аз го получавам. Аз го получавам. Получавам Божията праведност. Получавам Божията праведност. Аз стоя правилно пред Бога. Аз стоя правилно пред Бога. И съм приет от Бога. И съм приет от Бога. Аз ще пристъпвам с дързост към престола на благодата. Аз ще пристъпвам с дързост към престола на благодата. За помощ във време на нужда. За помощ във време на нужда. Никога не съм отпратен. Никога не съм отпратен. Винаги съм приет. Винаги съм приет. Аз живея в царството. Аз живея в царството. Аз живея с вяра. Аз живея с вяра. Живея в праведност. Живея в праведност. Стоя правилно пред Бога. Стоя правилно пред Бога. Аз съм праведен в моите мисли. Аз съм праведен в моите мисли. В моите действия, дела, думи и във всичко. В моите действия, дела, думи и във всичко. Моите мисли са чисти. Моите мисли са чисти. Те са добри. Те са добри. И аз обновявам ума си в Словото на Бога. И аз обновявам ума си в Словото на Бога. Аз съм изпълнител на Словото. Аз съм изпълнител на Словото. Не съм само слушател, но съм изпълнител. Не съм само слушател, но съм изпълнител. Аз върша това, което казва Словото. Аз върша това, което казва Словото. И съм благословен в дейността си. И съм благословен в дейността си. Божиите дела се изпълняват чрез мен. Божиите дела се изпълняват чрез мен. Живот, благословение, здраве, чудеса. Живот, благословение, здраве, чудеса. Слово на знание и слово на мъдрост. Слово на знание и слово на мъдрост. Аз различавам духовете. Аз различавам духовете. Аз говоря на езици. Аз говоря на езици. Говоря на множество езици. Говоря на множество езици. Бог ми дава да говоря на нови езици. Бог ми дава да говоря на нови езици. И аз мога да тълкувам езици. И аз мога да тълкувам езици. Аз ще ходя в дарбите на духа. Аз ще ходя в дарбите на духа. Защото аз ще ходя в пълнотата на духа. Защото аз ще ходя в пълнотата на духа. И в пълнотата на Сина на Бога. И в пълнотата на Сина на Бога. Аз съм в църквата. Аз съм в църквата. Аз съм от църквата. Аз съм от църквата. И светът ще види Бог чрез мен. И светът ще види Бог чрез мен. Светът ще познае, че Бог е в мен. Светът ще познае, че Бог е в мен. Светът ще познае, че Бог работи чрез мен. Светът ще познае, че Бог работи чрез мен. Поради любовта, която показвам. Поради любовта, която показвам. Това не е фалшива любов и християнско говорене. Това не е фалшива любов и християнско говорене. Но любов, която е родена от духа на Бога. Но любов, която е родена от духа на Бога. Тази любов носи истина и мир. Тази любов носи истина и мир. Тази любов носи свобода. Тази любов носи свобода. Тази любов порицава, коригира и води към праведност. Тази любов порицава, коригира и води към праведност. Аз ще бъда воден от духа на Бога. Аз ще бъда воден от духа на Бога. Защото аз съм син. Защото аз съм син. Аз не съм роб. Аз не съм роб. Аз съм син. Аз съм син. Аз съм свободен да изпълнявам Словото на Бога. Аз съм свободен да изпълнявам Словото на Бога. Мога да го изпълнявам навсякъде.
мога да го изпълнявам навсякъде. По всяко време и го правя. По всяко време и го правя. Аз съм смел да говоря Словото. Аз съм смел да говоря Словото. В хранителни магазини, в молове, в банки. В хранителни магазини, в молове, в банки. Навсякъде, където отида, аз говоря Словото на Бога. Навсякъде, където отида, аз говоря Словото на Бога. Аз съм смел да говоря явно. Аз съм смел да говоря явно. Аз говоря свободно, говоря открито. Аз говоря свободно, говоря открито. И аз изявявам Божието царство по всеки начин. И аз изявявам Божието царство по всеки начин. В името на Исус, амин! В името на Исус, амин! Аз винаги ще поставям поръчението на първо място. Аз винаги ще поставям поръчението на първо място. Аз никога няма да приема поражение. Аз никога няма да приема поражение. Аз никога няма да се откажа. Аз никога няма да се откажа. Аз никога няма да оставя паднал другар. Аз никога няма да оставя паднал другар. Аз съм Божий син. Аз съм Божий син. Аз съм слуга на човека. Аз съм слуга на човека. Аз имам власт над дявола. Аз имам власт над дявола. Християните показват пътя. Християните показват пътя. Ние сме първите на влизане и последните на излизане. Ние сме първите на влизане и последните на излизане. Тук съм, изпрати мен. Тук съм, изпрати мен. Моля се така, сякаш всичко зависи от Бог. Моля се така, сякаш всичко зависи от Бог. И действам така, сякаш всичко зависи от мен. И действам така, сякаш всичко зависи от мен.